Разногласия в БСП. Шестима депутати напускат парламентарната група, а петима от тях и партията. БСП доби един завършен вид, моделиран от Нинова. Това е пълно подчиняване на БСП на едноличното управление, което е подсигурено и от новия състав на Националния съвет. Министерството на отбраната с заявка за покупка на още 8 нови самолета F-16 от Съединените щати. Отново стартира делото срещу доктор Иван Димитров от Пловдив, който преди 2 години и половина застреля в имота си крадеца Георги Джевизов, по-известен като Жоро Плаха. Това са късните новини във вторник, 29 септември. Добър вечер. БСП остана с 72 депутати. Днес шестима народни представители от левицата обявиха, че напускат парламентарната група. На този фон президентът Румен Радев обяви, че не е свалял политическата си подкрепа от лидера на Българската социалистическа партия Корнелия Нинова. В 83-я ден на протести от ДПС отново призоваха за диалог с цел намиране на изход от политическата криза и обявиха, че в 7 места с частични избори са разгромили ГЕРБ и БСП. А в централата на ГЕРБ премиерът Борисов посрещна новоизбраните кметове от партията и им обеща акцент в новия държавен бюджет да бъдат малките населени места. И подробностите. Трус в БСП в знак на несъгласие с политиката на Корнелия Нинова. Шестима депутати напускат парламентарната група, а петима от тях и партията. Това обявиха самите те в парламента. Напускащите ще завършат мандата си като независими народни представители. От парламентарната група на левицата си тръгват Лало Кирилов, Димитър Стоянов, Георги Андреев, Николай Иванов, Красимир Янков и Валери Жаблянов. Янков и Жаблянов са бивши кандидати за лидерския пост, които след пряк вот на партийните членове загубиха битката с Нинова. И шестимата смятат, че са били проведени едни компрометирани избори за партиен лидер. Освен това, по думите им, партията на Нинова се движи в обратната посока, неразпознаваема за истинските социалисти, и под нейно ръководство БСП е намалял с 30%. След съботно-неделното заседание на 50-тия юбилеен конгрес, БСП доби един завършен вид, моделиран от Нинова през последните 4 години. Тя и обкръжението и наричат това като реформиране и модернизация на партията. По наше определение, това е пълно подчиняване на БСП на едноличното управление. Според напусналите БСП, след тях ще останат неполучения отчет за финансовото състояние на БСП и многобройните жалби за нарушения при избора на председател. Трите поредни изборни загуби и апотеоза в деня на конгрес и началото на втория и мандат, в който на проведените частични избори в 19 общини, БСП разгромно загуби срещу ГЕРБ, са обективна оценка за доверието на обществото към БСП. От шестимата единствено Валери Жаблянов не напуска БСП и остава член на партията. Оставам член на партията, защото считам, че именно ръководството на сегашната парламентарна група напусна програмните позиции на Българската социалистическа партия. Сегашното ръководство на парламентарната група и председателя на парламентарната група приеха поредица от решения, без да се консултират с народните представители от БСП, действаха еднолично, като по този начин превърнаха десетки народни представители на партията в заложници на една непоследователна, но системно одесняваща политика. От парламентарната група на БСП обявиха, че ще коментират оттеглянето на шестимата депутати утре в 10 часа в Народното събрание. След напускането на шестимата социалисти, в парламентарната група на БСП остават 72 народни представители. Първоначално в 44-тия парламент влязоха 80 червени депутати, но първо беше изключен Спас Панчев. През юли Александър Пълнов напусна групата, след като спецпрокуратурата разпространи негови разговори с обвиняемия Васил Бошков. Президентът Румен Радев не е свалял политическата си подкрепа от лидера на БСП Корнелия Нинова. Това коментира държавния глава в отговор на въпрос за раздялата с началника на кабинета му Калоян Методиев. В телевизионно интервю вчера Методиев разкри, че поводът за отстраняването му е неговото присъствие на тържество с лидера на БСП.
Раздялата между президента и началника на кабинета му стана повод за коментари на отношенията между държавния глава и лидера на БСП. Румен Радев не потвърди, но и не отрече причина за разрива с Калоян Методиев да е присъствието му на тържество на Корнелия Нинова. Но коментира лаконично дали симпатизира на вътрешната партийна опозиция. Вижте, не се меся в делата на никоя партия. Многократно съм го заявявал, но и не допускам никой да се меси в моите дела. Вие имате ли проблем с лидера на БСП, която ви подкрепи за президент? Никога не съм снемал своята подкрепа от госпожа Нинова и продължавам да я подкрепям в нейните усилия да превърне БСП в силна опозиция. Защото, наведнъж съм го казвал, без силна, обединена и конструктивна опозиция всяка демокрация залинява. Радев не каза има ли към този момент критики към политиката на Нинова и БСП. Аз отдавна съм заявил, че моите критики са към тези, които управляват. И когато управляват неефективно, когато не управляват и разпиляват ресурсите не в интерес на народа, винаги ще критикувам. Когато БСП вземе властта, разбира се, аз ще критикувам там, където виждам, че нещата не се вършат както трябва. Президентът отново коментира ветото си върху изборното законодателство. Той обясни, че мотивите са аргументирани и подробни. Защо внасяте вето след вето, при положение, че този парламент отхвърля вашите вета върху законопроекта? Това показва липсата на диалог, но не от моя страна. Тук липсата на диалог е от парламента. Президентът се срещна днес с учени в БАН. Подчерта, че България се нуждае от сериозни инвестиции и постоянно развитие на научния капацитет и кризата с COVID-19 го е доказала. И още политика, парламентарният шеф Цвета Караянчева коментира в Благоевград, че ветото на президента, което той наложи върху части от изборния кодекс, не е окончателно. По думите и трябва да има комбинирано гласуване с бюлетини и с машини. Според Караянчева, по-възрастните хора се страхуват да упражняват вота си машинно. Ако пък машината в отдалечено населено място се развали, процесът трябва да бъде спрян, а така ще се отнеме възможността на хората да гласуват. На въпрос дали съжалява за думите си пред актива на ГЕРБ в Лом, Цвета Караянчева говори. За съжаление не мога да говоря. Мога да кажа, че аз съм изключително емоционален човек. И ако някой е забравил как говорех преди 3 години, аз говоря по този начин, когато съм извън пленарна зала. Пленарна зала трябва да бъде обрана, защото съм представител на институция и аз строго спазвам задълженията си като народен представител. Вижте, идете на митингите и срещите на другите партии, ще видите какво говорят за нас и по какъв начин се изразяват. В такива моменти човек гледа да вдигне градуса на напрежение, на настроението, да мотивира своята членска маса, затова и начина на договорене ми е такъв. Не забравяйте, преди 2017 бях острието на ГЕРБ все пак. Караянчева поиска да говори с протестиращи в Благоевград, но към нея полетяха и яйца, придружени с викове «Мафия» и «Оставка». Цвета Караянчева коментира, че е искала да се срещне с тях, за да ги попита защо искат оставка и да им каже какво са направили, но очевидно липсва желание за разговор. По-късно пред актива на ГЕРБ в Благоевград, Цвета Караянчева отново коментира, че е изненадана как журналистите са поставили нейно партийно изказване с институционални изказвания на бивши председатели на Народното събрание. Затова тя призвала медиите да видят как се води предизборна кампания. Ние сме толерантни, не наричаме с обидни имена нашите опоненти, каза Караянчева. Според нея най-вярната социология с резултатите от частичните местни избори. Рухна митът, че не сме легитимни, бяха думите на Караянчева. Един от акцентите в следващия бюджет на държавата ще бъдат малките населени места. Това обяви премиерът Бойко Борисов, който се срещна с кметовете от партията, които спечелиха частичните местни избори в неделя. Средствата до година ще се насочват приоритетно в малките населени места за образователна инфраструктура, ВИК и увеличение на доходите на хората. В големите градове се изсипаха милиарди, примерно в София, в другите стотици милиони, да, стават много хубави, но в тези селца или по-малки градчета живеят също български граждани, раждат се за радост много деца. Премиерът посрещна новоизбраните кметове в централата на ГЕРБ. Газопровода там ли да? Да. Придобивка по-хубави. При нашия район спокойно е, няма такива. Казаха преди малко много хора. София не е България, вярно. Проблема ни е с канализацията. Се надяваме утре други ден живот и здраве. Ние сме зад вас.
исках хората да ви предам, че са плътно зад вас и успех нататък. Премиерът обеща помощи за населените места, където управниците не са от управляващата партия. Не само където, разбира се, има кметове на ГЕРБ, навсякъде, където липсват детски градини. За децата обмисляме доста да подпомогнеме. Заради постигнатите резултати, премиера очаква положителна оценка от хората на следващите избори. Той обясни, че партията му винаги се е стремяла към толерантна кампания, не отвръщали на злобата с злоба, а само с работа. Затова изпечелили убедително в неделя. ГЕРБ не се влияят от никой един човек, а от идеята, политиките, направеното. Българските мисиомани вече видяха, че играта със страховете отдавна не е. Приключиха, да, мисля. И мюфтийството, и ходжите, и всичко това, което правиме, и породопите, дали Ормана, Кърджалийско, се вижда, така че те и не минават вече тези приказки. Премиерът обеща още един участък от магистрала Хемус да бъде завършен до началото на следващата година, както и да се ускори строежа на пътя Ботевград Видин. Движението за права и свободи призова за диалог с цел намиране на изход от политическата криза. Лидерът на ДПС Мустафа Карадайъ напомни, че партията вече дала своето предложение. В началото на новия политически сезон движението предложи оставка и на кабинета, и на президента, и съставане на експертно правителство в рамките на този парламент. Карадайъ осъди замеренето с яйца по фасадата на партията от протестиращите срещу кабинета и се похвали, че са спечелили на първи тур в 7 от общо 24 места на провелите се преди 2 дни частични местни избори. Единственото разумно поведение би било диалог за намиране на решение за излизане от политическата криза. Спешни и решителни действия с цялата отговорност на политици и държавници, докато не е станало късно. Организаторите на протеста, които до вчера бяха клакьори и клиентела на ГЕРБ, днес се сетиха и направиха голямо откритие. Протест срещу властта пред централа на опозицията с поругаване на национални символи. Нашите структури остро осъждат този вандализъм. 83-та поредна вечер на протест в София. Исканията на протестиращите остават непроменени, оставки на правителството и на главния прокурор, въвеждане на машинно гласуване, промени в съдебната система. Тази вечер протестиращите отново призоваха повече хора да се присъединят към тях и направиха превърналата се в традиционна разходка от Министерския съвет до Орлов мост, като скандираха оставка. Министерството на отбраната е изпратило заявки за покупка на още 8 нови самолета F-16 от Съединените щати. Стана ясно след среща на премиера Бойко Борисов с представители на американската корпорация Lockheed Martin, на която присъства и посланник Херо Мустафа. Според премиера, страната ни вече е осигурила 300 милиона лева за ремонт на авиобаза граф Игнатиево, където ще бъдат базирани новите самолети. България вече купи 8 изтребителя F-16 от Lockheed за близо 2,2 милиарда лева. Страната ни иска още 3 координатни радара и друго модерно въоръжение. А Израелската отбранителна корпорация предлага на България най-новата си радарна система от последно поколение. Тя може да засича всички видове въздушни, наземни и морски цели. Системата осигурява едновременно противоракетна защита, въздушно разузнаване, засичане и предупреждение. Израелските радари могат да засичат освен наземни цели и всички видове дронове, вертолети и самолети и дори балистични ракети. Внедрените в тях технологии им позволяват да откриват целите дори когато са в неактивен режим, затова противникът не може да ги засече и да ги обезвреди. Самата система е доказана при бойни условия. Мултиемисионните радари предлагат най-добрите решения за въздушно проследяване на ниско и високоскоростни цели, летящи на различна височина. Системата е отворена и може да се надгражда, поради което, ако сега я купите, решавате задачите на противоракетната и ПВО отбрана за следващите 30 години, без да се налага купуването на нови радари. Израелската аерокосмическа корпорация вече преговаря с български фирми за бъдещо технологично коопериране при реализацията на проекта. Това, което ние търсим, са компании в сферата на високите технологии, хардуер, софтуер, компании, които могат да вземат тези технологии и напълно да ги интегрират в проекта от А до Я, с наша подкрепа във всичките му аспекти. От логистика, инженеринг до трансфера на ноу-хау от нас към местната индустрия.
Част от модернизацията на българската армия предвижда подмяна на старите ни 3D радари с нови. За целта Военното министерство е готово да задели между 150 и 200 милиона евро. Водещото от света. Бившият украински президент Петро Порошенко е заразен с COVID-19. Новината съобщи самият той в профила си във Фейсбук. Порошенко се лекува в дома си и е в добро състояние. 55-годишният бивш държавен глава дойде на власт след протестите на Майдана през 2014 и беше начело на Украина до миналата година, когато загуби от актьора Володимир Зеленски. Съветът за сигурност на ООН се събира по спешност след по-малко от час за предотвратяване на война между Баку и Ереван. През последните часове напрежението допълнително се покачи, след като Турция беше обвинена в сваляне на арменски самолет. Анкара подкрепя Баку в конфликта, но по думите на президента на Азербайджан сега Турция не се е намесвала. Турският външен министър също определи новината като невярна. Близо 100 са вече жертвите, включително цивилни при въоръжения конфликт, който продължава трети ден между Армения и Азербайджан за Нагорни Карабах. Оспорваният анклав под контрола на арменци е международно признат като част от Азербайджан. Повечето жертви са военни от самопровъзгласилата се република. Баку не обявява военните си загуби, но съобщава за поне 10 убити цивилни. Доналд Тръмп и Джо Байден лице в лице, малко повече от месец преди президентските избори в Съединените щати, двамата претенденти се изправят един срещу друг в първия си телевизионен дебат тази нощ в Кливланд, Охайо. Очакванията са за ожесточен сблъсък между двамата, за който ще се говори дълго. Колко важни са дебатите за победата в изборите за президент на щатите, отговорът от Джана Дорал. Една 60-годишна традиция, която продължава и до днес. Телевизионните дебати в навечерието на изборите за Белия дом. Събитие, което през миналата кампания привлече над 84 милиона телевизионни зрители. Тръмп срещу Байдън, действащ президент срещу бивш вице-президент, републиканец срещу демократ. Двама мъже, чиято обща възраст е 151 години, а възгледите им за политиката и живота диаметрално противоположни. Първият от общо три дебата ще е точно 90 минути. Водещия Крис Уолъс, макар и от харесваната от Тръмп телевизия Fox, е недолюбван от него журналист, отявлен демократ. Претендентите ще говорят по 6 основни теми, по всяка по 15 минути. А те са постиженията на Тръмп и Байдън, Върховния съд, COVID-19, протестите срещу расизма и насилието, честните избори, американската икономика. Неминуемо в хода на дебата ще чуем и тема номер 1 от седмицата. Плаща ли Тръмп данъците си или се опитва да надхитри икономиката, чийто просперитет е сред иначе основните му приоритети? Действащия президент даде заявка, че е във форма, но не е сигурен дали опонентът му ще бъде в съзнание. Байдън коментира, че е наясно, че му предстои тежък дебат с много удари под кръста. Тръмп далеч не се вписва в образа на типичния кандидат. Безспорно е труден опонент за всеки, включително за вице-президента Байдън. Защото е трудно да надговориш Тръмп и да бъдеш по-язвителен от него. Въпросът е, можеш ли да останеш спокоен и да се събереш? Американската история помни случаи, в които дебатите са накланяли везните в полза на един от кандидатите. Такъв е случая с харизматичния, млад и подходящо облечен Джон Кенеди, когато през 60-та година се изправя срещу опитния Ричард Никсън. Той обаче току-що излязъл от болница и с болнавия си вид губи симпатиите на част от зрителите. Според експерти, след дебата в съзнанието на гласоподавателите остава едно. Не кой и какво е казал, а как го е казал. Кандидатите се борят за едно, да създадат силен момент, да имат ключово изказване, без това да изглежда нагласено. Победа на дебата не означава победа на изборите. Потвърждението дойде от Хилари Клинтън, която спечели дебата, но не и Белия дом. Според проучванията, в момента демократите имат чувствителна преднина. Но когато Тръмп и Байдън се изправят очи в очи тази вечер, нищо не е изключено. Отново у нас делото срещу доктор Иван Димитров от Пловдив, който преди 2 години и половина застреля в имота си крадеца Георги Джевизов, по-известен като Жоро Плаха, стартира отначало. На първа инстанция медикът беше оправдан за убийството, което беше прието като самоотбрана заради процесуални нарушения. Обаче апелативният съд отмени присъдата и разпореди процесът да започне отново с друг съдебен състав. Подсъдимият доктор Иван Димитров днес беше лаконичен. Има време. Съдът ще ги разгледа нещата. Майката и бащата на убития този път очакват друг развой на делото. Ми чакаме да влиза в затвора. Това чакаме. Друг нищо не мога да казвам. Той нито плаща, нито влиза в затвора.
За разлика от първото дело, което мина по бързата процедура, настоящото ще се гледа по общия съдебен ред. Всички свидетели, които са в списъка на лицата по обвинителни акт, експерти, всички гласни, писмени и други доказателства ще бъдат анализирани в хода на съдебното следствие. Това означава този процес сега. Заради заболяване днес в съда не се яви ключов свидетел по делото, а именно лелята на подсъдимия, която в хода на разследването е дала информация за незаконните пистолети пушка, които е притежавал доктор Димитров. Показания днес дадоха спешните медици и открили тялото на жертвата, както и близки на лекаря. За мен няма някаква промяна в това, което в фактическата обстановка от разпита на тези свидетели. Делото продължава на 30 ноември с разпит на останалите свидетели и вещи лица. Любопитни кадри ще ви покажем сега. Бъдещето на планинското спасяване може би е в летящите раници. Или поне така се надяват група учени от Великобритания, създали иновативна спасителна екипировка. Раница, благодарение на която парамедиците могат буквално да прелетят до пострадалите в планината. Устройството разполага с 5 двигателя и може да издигне човек на височина до над 3 км. Летящата раница развива скорост до 51 км в час. И минута изкуство, галерия Академия открива сезона с юбилейна изложба на Любомир Драганов, преподавател в специалност стенопис. За специалния повод художникът е избрал акварели, които дават и заглавието на изложбата. Стенопис, фотография, акварели, дигитални изображения. Много са посоките, в които Любомир Драганов работи през годините и разкрива тайните на бъдещите художници в Художествената академия. Акварелните сюжети се раждат през тази трудна и особена година, в която посреща и 50-я си рожден ден. Чисто ново поле за мен е това, в което се представям. Разбира се, то не е само продиктовано от ситуацията, която беше. Това е натрупване на някакви мои мисли. Но основното, което ми позволи да бъда толкова продуктивен, беше факта, че трябваше да бъда затворен вкъщи и да работя. Изкуството на стенописа, на който отдава години наред своята енергия и талант, сега слага свой отпечатък с сакрални загадъчни елементи. С изложбата акварели Любомир Драганов иска да насърчи студентите да имат свободата и смелостта да се представят и да ги вдъхнови, а зрителите да открият своето заглавие и емоции. За мен акварелните истории се събират под знака пътешествие във времето. Добра новина за финал. Григор Димитров продължава участието си в откритото първенство по тенис на Франция след убедителна победа срещу Грегоар Барер с 3 на 0 сета. Подробностите в спорта от Нора Шопова след малко. Новините в реално време следете в сайта ни bnetnews.bg и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и във Facebook страницата на Посвети у нас. Спокойна нощ!